Здравейте! Стигаме и до Бундеслигата. Последен кръг. Всички мачове ще бъдат от едно и също, от един и същи начален час. Борусия Дортмунд срещу Майнц 05. Двубой, в който аз нямам съмнение, макар че всичко съм виждал в футбола. Дортмунд ще спечели, ще стане шампион. Според мен незаслужено щеше да бъде, ако Байерн беше триумфирал с титлата, защото Байерн бе колеблив през целия сезон и Борусия му поднесе няколко подаръка. Мисля, че е загуба от Штутгарт. След това онзи Хикс с Бохум, който изкачи Байерн временно обаче на първото място. Сега Борусия е там. Две прогнози тук. Борусия Дортмунд да спечели и двете полувремена с коефициент около 2. Смятам, че ще го направи. И другата е победа за Борусия Дортмунд с азиатски хендикап от минус 2,75. Аз тук съм убеден, че Дортмунд ще спечели и то с убийствена разлика. Може би 4-5 на 0 и нагоре. Това е шампионския матч все пак. Матч вече от последните штрихи в испанската Ла Лига. Матч, който не е от особено значение, особено за гостите, които знаете, вече се повтарям няколко кръга, отдавна приключиха на участието си, смисъл амбициите през този сезон, след като останаха в далеч от върха. За Севиля обаче нещата чисто математически могат да го докарат до евротурнирите, макар че за Севиля съвсем други амбиции и планове имат в последните оставащите седмици до края на сезона, свързани с евротурнирите. Тук ще играе гол е в двете врати, защото смятам, че и двата тима спокойно могат да отбележат попадения. Бохум срещу Леверкузен. Ето ви още един много интересен двубой. На практика 2-3 от мачовете в кръга в Бундеслигата са изключително завързани и в тях са замесени отборите, борещи се за оцеляване. Има една интересна, всъщност, интерес долу в Бохум, Шалке, Штутгарт и така нататък. Бохум може да оцелее, но това минава с престената на победа срещу Леверкузен. Възможно е при други сценарии. Аз ще играя единица. Тя идва с коефициент от около 3.30, даже и по-нагоре. На Бохум е нужна победа, за да измести Штутгарт. Но ако пък и Штутгарт бие, тогава Бохум ще играе този допълнителен бараж с отбор от втора Бундеслига. Да видим, ще играе единицата пък каквото се случи. Айнтрахт срещу Фрайбург. Един двубой, който са замесени два отбора, играещи или борещи се за евротурнирите. Особено това важи за Фрайбург, който е на чертата зона Шампионска лига, но трябва да очаква грешна стъпка на Унион Берлин вкъщи срещу Вердер и Фрайбург тук да вземе поне точица от Айнтрахт. Затова ще играе Х2 и над 1,5 гола. Може би заради, именно заради това, че Фрайбург се надява да се домъкне до топ 4, ако не остава в Лига Европа. Тук, разбира се, малко вероятна е въпросната спомената от мен на грешна стъпка на Унион Берлин и да изпусне топ 4. Това са колосални приходи, имайте предвид, в които ще получи с участие в Шампионската лига, но това едва ли интересува Фрайбург, който трябва първо той да си свърши работата и да не загуби този матч. Един матч между Кьолн и Байерн Мюнхен, който няма абсолютно никакво значение. Особено за домакините, за гостите от Байерн може би разчитат на някакво чудо да се отвори земята и Борусия Дортмунд да сбърка от дома срещу Майнц, което ми се струва адски почти нереално, но преди години, спомням си, когато Бербатов беше в Леверкузен, една от годините, в последните секунди имаше решение на титлата, буквално последните секунди, между Шалке, Леверкузен, нещо такова ми се върти в главата, имаше жестока драма тогава, така че всичко, наистина всичко сме виждали в футбола. Гол-гол тук, защото смятам, че този пазар е най-логичен, пък да видим вече битката за титлата, но аз ви казвам, че тук Байерн, колкото и да се напъне да спечели, сигурно ще спечели този матч, Борусия ще бъде издънката на сигурно на века, ако не си вземе матча вкъщи и е сцената на титла. Фиорентина срещу Рома, матч от италианската серия А, матча, който по-скоро е важен за гостите, които след поредното отнемане на точки на Ювентус отново имат някакъв, макар и илюзорен шанс за топ 4. Само на 4 точки са от Милан, ако не се лъжа. Трудно ще бъде на Рома. Все пак и за двата тима предстоят финали в Европа. Фиорентина в Лига на конференциите, за Рома в Лига Европа. Така че съвсем други мисли имат там, но трябва да изиграят и този двубой. Аз тук ще играя над 2,5 гола, защото коефициентът е доста, доста добър.
Здравейте! Стигаме до много интересен матч. Лайпциг срещу Шалке. Двобоят е интересен с оглед на това, че е много нужен за гостите от Шалке 04. Лайпциг, особено след победата над Байер, настани си се удобно в топ 4. Вече няма за какво да играе. Няма как да бъде изместен оттам. Шалке обаче, този двобой може да бъде с цената дори на оцеляване. Тук коефициентите, разбира се, са в полза на домакините, но дали и как ще играят, какво ще се случи, не знам. Аз тук ще рискувам и ще търся нещо в полза на гостите заради нуждата им от спасение. Хикс 2, защото коефициентът е над 2,20. Имам такъв подход от години по този начин да спасявам един вид отборите, които се нуждаят от точки. Не знам дали ще се случи или Лайпциг просто ще си спечели. Аз тук бих си играл Хикс 2. Да видим. Интер срещу Аталант, на пръв поглед доста интересен, драматичен двубой, защото, повтарям се, но няма как, на Юве бяха отнети точки, което отвори път за още един отбор реално за топ 4. Интер на 90-95% е ясно, че ще играе в Шампионска лига и през есента. За Аталанта също имат някакъв шанс. На практика Аталанта е само на 3 точки от Милан, но тук аз очаквам Аталанта да не вземе победата на Сан Сиро, защото по-скоро ми се струва, че домакините са в много по-добрата форма и много по-добри отбор. Но все пак аз ще използвам любимия си маркет, тук едно хикс и под 3,5 гола, за да се застраховам от евентуален хикс. Бог знае пък Аталанта, ако направят мача на живота си и вземат пък точка от неразорите. Но ще видим. Здравейте, приятели, една права колонка за събота, някъде са последни кръгове, така че внимавайте, има логика в доста от мачовете, така че да започваме. Унион Берлин Вердер 1, споменах ви в някои от сингъл прогнозите, Унион тук, ако спечели, си гарантира мястото в Шампионска лига. Штутгарт Хофенхайм също единица. Тук интересното е, че може цели 4 отбора отдолу в дъното да завършат с еднакви точки. Това ще стане при победа на Штутгарт и Бохум, ще съберат по 35. Хофенхайм също ще има 35. Аугсбург, ако направи равенство, също ще има 35. Страшна въртележка може да се получи, но Штутгарт тук го виждам като единица, за да може да изплува от мястото за бараж. Лил Нант единица, на Лил е нужна тази единица със сигурност, макар че Нант ако загуби отива на изпадане. Тулуза Оксер Хикс 2, Оксер пък се бори за оцеляване и ще дебне, ще иска тази точка поне от гостуването на Тулуза. И Спарта Прага Виктория Пилзен единица. Спарта Прага вече е шампион, но ще спечели тук.